И Бог ми каза следното. Той го каза в контекста на условност. Бог каза, това е моята условност. Ако искаш да ходиш с мен, именно ако, това е условие. Ако искаш да ходиш с мен, т.е. да се движиш с Бога, ако искаш да функционираш успешно в призива, ако искаш да израснеш духовно до моята мярка, ако искаш да имаш дял с мен, ако искаш да имаш вяра, която премества планини, ако искаш да видиш чудеса и знамения, ако искаш да бъдеш с правилния дух и огън в сърцето си, ако искаш моята благодат да се умножава в тебе, ако искаш моята радост на спасение да се увеличава в твоя живот, ако искаш да се разширява моето царство на земята, ако искаш да имаш моята праведност в твоя живот, ако искаш моето наследство не само в твое, но и в живота на твоите деца и внуци, ако искаш моето благословение, ако искаш твоят квартал, твоят град и твоята нация променени, ако искаш враговете ти да се обърнат от зло към добро, ако искаш да бъдеш победител в живота, ако искаш мен, но отхвърлиш църквата ми, то, човече, нямаш никакъв дял с мене. Махни се от мен, защото аз не те познавам.